Намираме се в софтуерния университет, аз казвам Светлин Наков и ще ви разкажа какво правим заедно с NetPeak и с какво занимаваме ние. Ние сме най-големият учебен център за софтуерни инженери в България. Обучаваме хиляди млади хора, им даваме професия, работа и въобще път в живота и професионалното им развитие. С две думи, произвеждаме програмисти и IT специалисти, такива каквито се търсят, ако отворите едни обяви за работа, каквито идеи, ще видите на първа страница, че се търсят програмисти най-вече. Ето такива хора ни произвеждаме. Как го правим? Правим безплатен курс, в който около 1000 души на месец идват и се записват и се пробват. Тия, които се справят и покажат траен интерес, вече се записват и стават наши настоящи студенти. Към момента имаме около 2000 активни настоящи студенти в присъствена или онлайн форма от цяла България. Около 300 души завършили вече. Правим 6-ти випуск, прием в софтуни и учим хората на съвременното програмиране, софтуерните технологии, логическо мислене, съчетаваме фундаментални знания и практически умения, такива каквито се търсят в индустрията, бази данни, веб технологии, мобилни технологии, фронтенд, бекенд, работа с сървъри, с данни, с визуализация и всякакви неща от софтуерния свят. Смея да твърдя, че сме наистина безспорния лидер в пазара, защото сме в порядъци по-големи от всички останали и променихме и цялата екосистема, дори на университетското образование, защото при нас, чрез партньори, човек може да си вземе и бакалавърската диплома и всъщност да пропусне университета, като избере нещо по-смислено за своето развитие, образование и така нататък. С NetPeak работим от пролета на 2015 година. Конкретно с тях се познаваме от съвместната ни работа преди това, защото правихме курс по дигитален маркетинг и оптимизация за търсачки на уеб-съдържание и въобще в тая диджитал маркетинг сферата с Геннадий Воробьов и част от неговия екип, с които много добре работихме. След това решихме, че те поемат оптимизацията в интернет на нашия сайт и нашите сайтове, те са няколко, защото ни се борим и за лидерска позиция в онлайн пространството, което е доста наситено с всякакви предложения за курсове, курсчета, обученица и подобни по програмиране, технологии, университетчета, академики и така нататък. Започнахме работа, като си поставихме цели да излизаме на безспорната първа позиция по всички интересни за нас ключови думи, като курс, програмиране, образование, обучение, IT, Java, .NET, PHP и подобни неща. Имаме значими постижения, увеличихме си трафика, получаваме месечно репорти, вижда се ясно в графиката, че вървим напред, първо разширяваме ключовите думи, по които се класираме добре, после резултати по отделни думи и фрази се получават по-добро класиране и си подобрихме цялостното онлайн присъствие чрез всякакви онсайт оптимизации на самия сайт, на съдържанието, на подредбата, на вътрешните линкове, на структурата на сайта, офсайт оптимизации чрез множество инициативи във външни източници, които линкват към нас, които пишат, реферират и така нататък. Подобрение на цялостната репутация пред Google и другите търсачки. Така че аз съм доволен, че така проекта върви много, много смислено за нас. В екипа се включиха главният SEO специалист Николай Галинов от NetPeak, джуниор така специалиста по SEO Цветелина Монева, която всъщност учеше при нас в софтуни в точно този курс по дигитален маркетинг и направи един страхотен проект, беше видяна, забелязана, беше предложена работа от NetPeak и съответно беше сложена след това да работи при нас. И Project Manager беше Георги Кандев, т.е. беше проекта продължава, така че и в момента си работим. Все още не сме постигнали всички цели, защото, както всички знаем, в SEO света първо проекта не е еднократен, па работим и целите постигаме, край свършваме. Не, то това е дългосрочно, трябва да се работи постоянно, да се запазват и поддържат и развиват позициите. И второ, защото работим отскоро и не сме свършили цялата работа, която сме си подставили като обхват. Нали? Да излезем, нали? За мен добър успех би било не просто да сме на първо място, защото това сме го правили и преди, а на първа страница да няма нито един
един конкурент, нали, да сме само ни. Единствено с платените реклами трябва да се преборим, защото Google ги позиционира малко по-отгоре. И така, продължаваме да работим. Аз много благодаря и на екипа на NetPeak, които на подкрепят и в други наши проекти, например конференцията, която правим за наши студенти, партньори и приятели, те наречената SoftUniConf, където идват като лектори, помагат и така нататък. Така че много готино работим. Аз съм радостен от нашето партньорство. И смятам, че всяка една фирма има нужда, особено ако е по-сериозен бизнес, от стабилно, сериозно, готино онлайн присъствие, направено с мисъл, направено с хубав сайт съвременен, с добра оптимизация, с много качествен, хубав, добре направен контент, с вече добавено Facebook маркетиране, с конкретни кампании, Google маркетиране в чрез платените AdWords програми и другите инструменти. И това нещо цялостно съчетано под надзора на качествени експерти, които знаят световните практики, трендове, следят ги и ги апдейтват като каквито са NetPeak. Нали? Смятам, че всеки един бизнес, стабилен, сериозен, може да постигне много по-силни резултати, защото 2015 година маркетинг е равен на дигитален маркетинг. То вече няма отделни категории за това нещо, така че всъщност нашия маркетинг екип е 100% диджитал маркетинг екип и аз се надявам заедно да успеем вече да обучаваме не по 1000 нови студента на месец, както в момента, може би един ден 10 000, защо пък не и да излезем и в чужбина и в международните пазари, да станем нещо като Code Academy, като да кажем Coursera или някой, или MIT, Stanford.